526 милиона 289 хиляди и 36 минути. Толкова прекарахме заедно през 2024. Моменти, в които всички ние, работодатели, служители, партньорски обекти и мултиспорт, се обединихме с една обща цел – да бъдем по-активни, по-силни и по-здрави. Тази година бяхме заедно във всяка зала, във всяка групова тренировка, на всяко бягане и всеки танцов час. През летните дни плувахме в открити води, играхме волейбол на плажа и тенис под открито небе. Всеки допринесе по свой собствен начин и заедно създадохме общност, която вдъхновява. В ден на маратонката над 24 000 души се присъединиха, за да направим спорта достъпен за повече хора. 2024 е нашата най-активна година. Вие доказахте, че заедно можем да постигнем повече, отколкото си представяхме. Благодарим ви и си пожелаваме една още по-динамична 2025.